Акушерките са професионалисти по здравни грижи, които оказват грижи на жените по време на бременност, раждане и в следродовия период. Те подпомагат майките в процеса на кърмене и отглеждане на новороденото. Акушерките полагат грижи при гинекологични заболявания на жените и проблеми, свързани с женското репродуктивно здраве. Подготовката на акушерката й дава право да работи в болница с родилно отделение, отделение по неонатология, рискова бременност, гинекология, детско отделение и клиники по анестезиология, реанимация и интензивно лечение, акушеро-гинекологични кабинети в доболничната помощ, кабинет по стерилитет, за профилактични прегледи, за медико-генетични консултации, за семейно планиране в научно-изследователски медицински институти. Акушерката има право да ръководи и организира здравни структури за промоция на здравето, здравна профилактика, здравно възпитание на бременни, родилки и техните семейства, училища за родители, училища за кърмене и други. Обучението по специалност акушерка се провежда в редовна форма с продължителност 4 години, съответстващи на 8 семестъра. След завършване на пълния курс на обучение и успешно полагане на всички семестриални и държавни изпити, студентите получават диплом за висше образование по специалност акушерка за образователно-квалификационна степен бакалавър и европейско дипломно приложение. Академичното образование на акушерките позволява продължаване на образованието в образователно-квалификационна степен магистър в специалностите управление на здравните грижи, фармацевтичен менеджмент, здравен менеджмент и други. Включване в следдипломно обучение и възможност да изграждат професионална кариера. Специалността акушерка с образователно-квалификационна степен бакалавър подготвя професионалисти в областта на здравните грижи, отговарящи на съвременните достижения на медицината и в частност на акушеро-гинекологичната наука и практика. Обучението е свързано с овладяване на общо теоретическите и практическите основи на акушерската професия, освояване на специфични знания и умения, качества, морални ценности и възможности за творческо развитие на студентите, обучаващи се в нея. Основните задачи на обучението по специалността са насочени към осигуряване на задълбочена теоретическа и практическа подготовка чрез използване на съвременни източници на информация, нововъведения в акушеро-гинекологичната практика и практикуване в реална работна среда. Изграждане на умения и навици самостоятелно или във взаимодействие с лекаря да изпълнява отговорни задачи в различни сектори на здравеопазването, полагайки комплексни грижи за психическото, физическото и социалното здраве. Придобиване на професионална компетентност за полагане на акушерски грижи за бременни, раждащи, новородени и гинекологично болни жени. Освояване на знания и формиране на умения, насочени към профилактиката на гинекологичните заболявания и опазване на женското репродуктивно здраве от най-ранна възраст. Изграждане на специфично поведение при вземане на решения относно изявени или потенциални проблеми, отнасящи се до възпроизводството на населението, медико-биологичните и медико-социалните въпроси на брака и семейството, както и социално-правните аспекти на бременната, майката и детето. Освояване на знания и умения относно превантивни дейности, свързани с социално значимите заболявания.